Здравейте, вие сте с втория епизод на Забавно с Янтра. Днес съм поканила трима много така големи имена за нашия отбор. Една желязна защита, един бързак, който е седнал до мен. В стори бях качила, че искам да зададете някакви въпроси на момчетата, въпроси от публиката към съблекалнята и те ще отговорят на вашите въпроси, които така с кеф зададохте. Доста са въпросите, интересни са, със сигурност не са скучни, забавни са. Интересно ме какво ще кажат момчетата. Така че да започваме. Първият въпрос, който съм подготвила, той е много конкретно сложен като първи. Той е какво бихте казали на Марто Ангелов и Тони Иванов, ако бяха тук сега? Защото знам, че искате да отговорите на тези двама. Единия бих казал да се настрои честотата на радиото, а другия малко като легнал в полицай в дадени моменти. Тони малко не спира да говори, да. Да. Пък пожарникаря, той ще му каза да излезе. Да, те със сигурност така доста ви погнаха, особено бабата. Така се получи малко. Нещо против имаха моите чехи от Италия, нещо. Не разбрах. Това е. Проблема с тях, но това е друг въпрос вече. Колко така по-добре ги познава, със сигурност от повече време. Да. Той си ги знае какви са. Знаем се вече от колко? 5 години. Готини хора, доста остати. Много, особено тонката, но той си е такъв. Затова го обичаме. Радиостанция. Абсолютно. Вероника. Вторият въпрос е какво е чувството да играете с Тони Иванов? Да, майка. Аз да попитам този въпрос от него ли е зададен към нас или... Ами аз за това съм ги сложила анонимни. 100%. Много съм увлюблен от негова страна, ако го е задал той. Сложила съм ги анонимни, няма да казвам кой какво е задавал, ама вие може сами да се досетите, предполагам. Кой ще го зададе този въпрос? Може да каже, Тони, аз пак Тони, да. Може колко да каже за Тони. Но той Никола, нашия домакин ни бърка. На мен ми вика Тони, а него колко, така че няма проблем да се... А може и ти да си го задал? Да, питам какво е чувство сега в история. Бих казал, че забавно. Забавно е през повечето време. Даже постоянно, нон-стоп смях, глупости, настроението е винаги на макс него. Особено по-мачо и като почне да псува целият. Вчера 300 секунда. Веднага почна. Нещо почна да му пляскам, не си спомням точно. Ами, тонката си е лично за габровския футбол, всички си го знаем какъв е. Втория въпрос е, ако не беше футболист, какъв щеше да си днес? Това се отнася и за тримата. Отляво надясно ли ще почваме? Да, отляво надясно. Добре, това е труден въпрос, аз не мога да отговоря. Не си ли мислил, ако не си играл в футбол? Никога? Не. А като малък какъв си искал да станеш тогава? Спайдърмен, не. Значи Спайдърмен, най-приятно. Ти, баба? Ако трябва да бъдем честни, на мен ми казваха учи си. Като по-малък слагах и вратовръзките на баща ми. Значи нещо свързано, да кажем, с предприемачество. Адвокат. Не е моята материя. Не е твоето. Ами да, предприемачество не е лошо. Интересно е. Добре звучи. Майстор на гипс картони. Все сте имали някакви мечти? Аз не знам, бил съм фокусиран главно върху футбол, не съм дал толкова много значение, но може би нещо с актьорството. Готино. Че постоянно правя физиономии и приятелката ми се им повтаря, че ти си за надфис, постоянно шут такъв. Ще като Ален Делон, да. Не като Ален Делон, като... Не знам, не се сещам сега някъде така. Първото менталити на Това е. лице. To be or not to be? That is the question. Кой е най-добрият приятел на Бабалиев от отбора в скоби? В скоби. В скоби от отбора, не по принцип. А, Кой е най-добрият ти приятел от отбора? Да няма страдици само. С двамата, които съм най-близък, стоят тук до мен. Да. Отдясно и вляво. Това си е великата тройка по принцип в отбора. Ами, значи нямаш отговор конкретен. Двама са, не мога да кажа. Двама са, да. защото ако каже един, не другия ще се дърпа, разсърди. Нормално е с към някой. него повече, защото повече време се знаят. Няма... Да. Но съм трогнат аз. Такъв, Хубаво ти стана, малко нали? настръхнах така.
Разкажете най-забавната си история заедно след пристигането в Янтра. Заедно, тримата. Тя е извън терена. Разказвате я. Да не е скандална. Доста медали има. Цензура трябва да се сложи тук да се Доста. знае. Само да кажа. Доста медали сме. Реално, на жаргон при нас, когато се случи нещо по-забавно, да си връчваме въображаеми медали. О, че готино. И то само златни. Само златни, да, първо място. Купа. Нали, там може да дадем една купа. Може много тази купа, да се да. вземе, да. Добре, ами кажете нещо, кажете някоя история. Публиката чака. Колко отиде да се взема купата, A few moments later. Дай за второ място. нещо ще кажеш. Това пак се е медал. Оцели купа за второ място. Това е. Колко връчи купата Не на мога да човека, с- който я заслужава не много. Добре, кой взе най-големия медал последния път? Ма те не са Какво за... се прави? не са за разказване. Те са за разказване, в принцип. Наистина не са за... защото... Скандална работа. Туби круши. Скандал. Туби круши. Круши. What? Bro, what are you talking about, man? Ама... Тук има някакъв inside joke. Таралежа, нали? Има така морзов кот има. Добре, Аз я държа просто, защото има много са. Според мен в течение на разговора... Все може ще би стигнем до някоя Ще история. сетиме, Да. да, само не мога да сетим. Малко ви е срам, момчета, то е нормално. Няма Няма как. да сетиме, наистина са много. Има въпрос, какъв ще бъде следващият ви celebration? Мислили ли сте за това? Zero bilisibiti. Zero bilisibiti. Трябва си имам един. Я го покажи. А самия въпрос конкретен към целия отбор, където вас, правим към- гълъба или явно. специално към може всеки един би от нас? за Явно гълъба за гълъба, също. да. Да, може би за гълъба също. Ако е отборен, си е гълба. Иначе Гълъба ако не е мърда. Това си е запазената марка. индивидуален, може да си е мод. Някаква на здравица. За младост крю. Индивидуален. Поздрави за- Су! Младост. Всички те имат в редица. А? Не сте мислили за това. Не, Не. той идва... Следващата изведнъж седмица просто. ще разбере. Да. Да, изведнъж. Младост крю, брат. Ти знаеш. За кой клуб мечтаете да играете? Сега тук със Тук сигурност... няма какво да се мисли даже, според мен. Аз мога да отговоря Константин Иванов, Левски София, Левски в сърцето. От тук нататък вече не знам. Нямам конкретна мечта. Добре, за Мечта на световен... отбор нямам. Световен, който и да. Няма... Бих казал, че фаворитът ми е Реал Мадрид, но няма как да се не това нещо. Защо бе? Не бе, това е въпрос за Знаем, мечта. Въпрос на мечта. Да. Аз ще съм конкурент от сините. Барселона? Барселона, да. Аз харесвам Барселона. Своите. Колко ти за световен отбор? Ливърпул. Ливърпул. Добре, става. Вили, това е Да. конкретно към теб. Имаш ли суеверие преди матч и работи ли? Мисля, че нямам суеверие. Единственото... Не, имам суеверие. В смисъл, кръстя се преди матч, точно преди сирийския сигнал. И за сега работи, да. Значи е хубаво, да. И Моля се обича да- да разваля на други хора суеверията, които имат, примерно, ако даден човек си оставя бутилката всеки матч. Да, имаш Нашия, да. с един колоритен треньор, Случайно гледам, може да се познае. господин Тодор Живунов. Да. А ситуацията каква е реално? Той да си разкаже, той му знае магиите аз. Къде да знам? Дочух, че има една магия и трябваше да я разваля просто. За да не стане фал случайно. Да. Да. Кой е любимия музикален изпълнител на Георги Бабалиев? Ето, това е... Гръцки стоп. Да, Да. правилно. Никос Макрополос. Ти канаме. Айде! Τι κάναμε, το πιο ωραίο έρωτα πικράναμε. Как? Ето е купата. Наградихме те. Кой е най-близкият човек от отбора на Коко Иванов? Не знам. Може би тези двамата и една идея по-близък ми е също, бих казал, може би като най-близък бих определил Тони Иванов, защото с него се знам още от Славия и той е главната причина за да дойда тук, за което искам да му благодаря. Благодаря. Мога да си взема пак купата, дай. Вземи си купата. Да, така искам Благодаря. да му едно благодаря накрая да сложа.
Не, той ще бъде много И по-лесно. също така и с Тихомир Димитров се знаем от малки още. Не бих определил някой точно. Да, те са много, няма Да. как. Ти си от толкова много време в отбора, че всеки ти е близък, може. Да, чакам някакво такова почетно гражданство да се издаде за момчето ви. Ще говорим в Да, общината. ще трябва. Каква музика си пускате преди матч, за да влезете във форма? Хеви метал. Тук не го излага. Във Не. форма. Да. Все пак сме родени на Балканите, поп-фолк. Човек е искрен. Да, поне съм искрен, поне да си кажа. Джордан Куко. Да. Амбиция. Колко знам, че има и други така любими типове музика, не е само поп-фолк, Да, но то в съблеканата така главно си пускаме преди матч и не преди матч, само поп-фолк и също една песен, с една песен поздравяваме доктора. Коя е тя? Забравяй го името. Забравя го името. Цялата душа. Да. Ама не мога да се точно. Да. Ви благодаря. Но на поп-фолк конкретно си държите, няма смяна на... Все пак сме родени на Балканите. Аз предполагам и кой пуска музиката. Основно. То не е трудно. Все пак работи в радио. Работи в радио. Това е. Кое е най-посещаваното място от вас в Габрово? Това тук Милков е въпрос, някакви... Не, беше въпрос, не знам. Много Какво е? наговорени въпроси са това. Милков. Да. И Така наречения наш офис. и Алегро. Не, аз Юков. Аз на другото място не ходя. Да, ти не ходиш, да. Не, само... Имато. И аз си вземи. Аз си вземи купата му. Имато. Влизаме в някаква любовна тематика тук, гледам. Баба Лиев има ли си приятелка? Директен въпрос. Това си беше написано. Официално, неофициално ли трябва да говоря как? Той има и Вземи си официална и купата. неофициална, ли? Вземи си пари, купата, да да. ги осчетоводяваш официално и неофициално. Ето, вземи я. Георги Бабалев официално си няма приятелка. Аз съм Гошо Хубавеца, вечният ерген. На Балкански полуостров няма друг като мен. Това не е официално. Нападайте. Да, не е официално. Неофициално друг въпрос. След камерите. Значи след края на изглеждането на това видео, може да му пишете, ще оставям долу Instagram, Facebook, Snapchat, АБВ, почта, всичко. Георгос Бабалис. Сега не ми издава почтата, ще почна да ми пишат. Не съм вече кломбата и може и да не е, може да е друго. Може да е Gmail, може да е имейл, Yahoo, всичко може да е. Гранде. Гранде. Откъде черпи муза Баба Лиев, за да се облича толкова стилно? Муза. Не ми трябва да имаш Трябва муза. вдъхновение. Пак те нападат. Нападат. Какво против имат моя стейлинг? Аз не мога да разбера. Трябваше сега на пук да дойдеш. Ето къде само сложи джапанките. Так. Е така да ги Как покажа ги на нарека? камерата. Тип прашка. Ти му си представиш? Това е Какъв тип? Селски тип. Тип прашка, леле! Индивидуален. То това си е отвътре ти. Да. Аз знам, че е отвътре. Ма да, момчетата пукват. Limited edition, но imitated. Да, момчетата пукват нещо. Не е подбира. Завиждат. Така е, и аз така мисля. Сега, примерно на Марто Ангелов някой му обясняваш за стил, той не разбира, нали? Той е друга категория. Аз. Че не мога да се мериш с него. И той Old за теб. money. Точно. От мани милиардер. Кой от тримата държи рекорда за най-бърз хетрик в Б група? Той си държи купата, момчето. Аз имам един гол в живота. Глупост. Аз имам два. Така че какъв хит. Колко имаш? Един официален, един неофициален. Добре, кой? Аз съм Лудогорец официален. фърст и Лудогорец Честно? секънд тим. Да. Е, това е. Браво. Ти? Аз имам два. Срещу Добруджей, с Спартак и срещу Ботев втори отбор. Е, чакайте, станаха повече. Не, два. Два? Аз на моменти раждам. На моменти не раждам.
мнението. Цезаро. Не знам. Понякога. Има такива проблясъци. Ако ти тежи, дай ще да... Няма да се чувства горда да държи. Какво е чувството да си любимец на публиката за втора поредна година? Коко? Не е втора поредна година, защото има такъв е въпрос. време. Да, разбра го, но голяма чест, голямо признание и радвам се, че хората така оценяват труда ми. Да, нормално. Въпрос към Бабалиев отново. Пак ли? Колко дни му е интересно да поддържа контакт с момиче в чат? Знам от кого е този въпрос. Ах. Явно има нещо пак, някаква вътрешна шега. Около 2 дни, да кажем. Само. Но толкова се задържа интереса. Ето, Даже е много. Ето не може, защо толкова малко? Сега има различни хора. Ставам Няма да безинтересен. сега почва да се променя. Променям се, ставам сериозен. Ставаш Да. мъж, мечта. Аз винаги съм си бил мъж Ма мечта. сега ще бъдеш мъж мечта за едно момиче. Да. Това е. Официално. Не съм Официално. официално. А не официално. Ето. Следващия въпрос. Кои са най-неприятните противникови отбори? Със сигурност Те има едни ти такива. спаднаха за радост. Всеки може да има различен такъв. Аз мога да кажа Черно море. Черно море. Че неприятен може да се... Добруджа. да има различни значения. Примерно не ги харесваш или Да. не ти върви срещу тях или... Да, знам. От всички аспекти. Нямам аз... Нещо. Например, аз... Най-неприятен да, знам. Няма наистина, като се замисля... Да. Едните изпаднаха. Аз мога Кои да са кажа, тези, които че... изпаднаха? Няма значение. Няма нужда да им сваля някакво внимание, според мен. Аз мога да кажа, че най-неприятно ми е срещу Черно море да играя. В смисъл изпитвам, мога да кажа, Страхопочитание. ненавист. Неприязъм. Аз да питам защо. Защото съм спартаклия от дете. Абсолютно! Кажи сега! И изпитвам трудност, може би изпитвал съм трудност срещу, като съм бил в Спартак, срещу Добруджа, срещу, примерно, във втора лига е имал случай срещу Марек, примерно, тежки гостувания. Иначе вкъщи е лесно. Вижте колко хубаво говори момчето ви, така с домовки. Ай, кажете си ви. Аз ще си кажа един отбор, който и на снимка да ги видя, ще искам да ги пия с ЦСКА-та паче. Това е Емил Велев Кокала. Малко. И на снимка да ги видя, вика. Добре. Нали? Купата си в него. Аз, примерно, не харесвам, когато играем с Плевен. Много ми е така, и супер са ми, според мен са супер натоварени мачовете и психически, и физически влизат се по-остро в единоборства и... Те труден обстановката мач, потиска. Винаги. Те обстановката потиска, ако се Да. играе мача там. Аз в Естествено. Плевен нямах победа до Доскоро? скоро, както съм тук. В смисъл, ние ги бихме смогли. Надградил си. Да. Така, следващия въпрос е пак към Коко Иванов. Какво ти е мнението за Даниел Гаджев като помощник-треньор? Мога да се радваш, кой да задал този въпрос, но мнението ми е, че се справя много добре. Това му е първа година като помощник треньор и мога да изкажа само много позитивни мнения. Позитивно мнение, Мотиватор е. супер се справя, да, много добър мотиватор, постоянно говори с всеки от отбора и много добре се справя. Максималист. Да. Хубаво. Вили, според теб, кой е най-добрият в симулациите от отбора? Аз. Сериозно? Да. О, да. Да.
Вие също не. Хвърля се, Да. хвърля се. Няма ли някой друг, който пак така за симулации? Добре се хвърля, не, аз. Той добре се хвърля. И Марто полицай също. Вярно? Да. Значи, че си слагаш короната за симулант на отбора. Е, това е. Защото те го разкрихме пред камерите. Ами, такъв Не е е проблем. въпросът, той си каза човека. Виж, той не го и срам. Има сега хората, И които не, има свирят моменти, мачо и има шмат. моменти, предразсъдъци където се към него. преиграва. Примерно има фално, се преиграва драматично. Драматично. Към Георги Бабалиев. За или против нощните клубове? Извинявай, Ако е за, преди да отговорим, може ли само да питам този клип как ще се казва? въпрос и Наса- отговор наса- Георги насаме. Бабалев. Айде, не насаме, ама да. Георги Бабалев и компания. Ма те ще И- не ми и- задават в и пичагите. реквести в Инстаграма. И честно. пичагите. Георги Бабалев и пичагите. Не бе, как бе. Така, Да. Слушам. за или против нощните клубове? Ако е за, колко дни през годината е там? Зависи високосна ли е? Така ли? Не знам, зависи от годината. Първо годината високосна ли трябва да бъде или не? Не, Не. защото тя е по-рядко високосно, така че да. Добре, аз ще отговоря професионално на въпроса. Аз там не стъпвам. Не. Когато работиме, работиме. Когато се забавляваме, се забавляваме. Правилно. Мисля, че така е редно. Да, правилно. Другите? Така. Нищо аз няма да съм кажете, също. няма да Ако добавите. искате да това, сметнете че- самите дни, Това е друго. сметнете колко седмици има в една високосна година и ще се отговорите сами на въпроса. Общо взето. Последвайте ме в в един, Инстаграм. в един почивен ден. Последвайте ме в Инстаграм, следете сторисите ми. Може да смятате, да гледате. Не. Какво става? Ставаме. Добро утро. Morning pineapple. Looking very good, very nice. Мале, добро утро. Вече мога да пия вода. Режим ли? Предпоследния въпрос е: какво бихте казали на хейтерите? Да са живи и здрави. Да се живи и здраве, да продължават. Да продължават да идват на стадиона и да Мотивират ни. групат се. Да любят семки. Ами, Те по са принцип, най-добрите мотива. объркате. Ама при Вили не е ходила тая купа. Ими той не е искал. Само за симулации. Само за симулация. Тя е за Самоцелен симулация. не може да му се... Да, не. Да, вземе. Аз се Той дигнах. се... Аз ще я взема, Да. така... Той ще се прибере за вкъщи. Аз ще я взема. Да, със сигурност има много хейтери, които са срещу вас, но в крайна сметка да, това е най-мотивиращото нещо за един Абсолютно. футболист. Абсолютно. Да чуваш как те псуват и ти да продължаваш да биеш и да вървиш напред. Храните егото. Да. Със сигурност. Колкото повече вика, толкова по-хубаво ти става. Да. Общо взето. Последният въпрос е: Коко, кой момент с екипа на Янтра те е карал най-много да се гордееш? Момента... Може би първата година след като се спасихме официално, защото беше такава доста тежка година. И оттам нататък почна само да се... Беше много важно да се спасиме и оттам да почнем да надграждаме. Имам доста моменти, които така, нали, бих казал големи мачове във втора лига. Бая големи мачове сме имали тук, с които, нали, така, след като е свършил да се гордея. Но определено първата година след като се спасихме. И се надявам в края на тази година да имам още такъв горд момент. Но предстои да видим. Спасение или... Сме спасили вече. Добре. Не сме спасени. Мисля, че. Ами, това бяха въпросите, не са толкова много, но А ти нещо би ли искала да ни попиташ? аз какво бих искала да ви попитам? Били. Че може пък да ви попитам нещо, трябва да помисля, тати тук ще го резне малко. One eternity later. Какво е чувството да сте в хубав сплотен отбор, понеже знам, че с това се славим, Янтра, с сплотеността. И не само. Наистина има ли някакви забавни моменти, нещо, което примерно сега се ще веднага в съблекалната да се е случило? Да, веднага се е мога да ви случило? кажа. Имам си шоумен с обикалната. Това е нашия домакин. Никола, обичаме те. Да. Има Трябва да му се две-три случи. момчета, където го тероризират нон-стоп. Тероризират, Да. силно казано. Едното момче е нашо ляво. Лигащини. Да, другото Прости сега. момче е нашия нападател Деня Ангелов. Да. Просто така... Бе, колето се... Да, и той се Завършен кадър. И той се закача. Ама One man show.
Ама си го обичаме, защото си е нашия човек. Да. Без него, нали знаете, че няма как. Талисмана. Талисманче си. Абсолютно. Ами да, това е от мен. Може, ако искате да ми кажете кой да бъде следващия гост на Забавно с Янтра. С кого искате да снимам аз? Всеки един да си каже. Аз Да. бих казал Станислав Дилгеров и Мартин Ганчев. Добре. Аз По двама. Дени Ангелов и кой още? И Божидар Пенчев. Добре. Може би Диогера и Марти Ганчев ще кажа аз. Диогера и Марти Ганчев. Но пък най-идеалната ми двойка ще са Никола и Денката, да. Това си е идеалната двойка. Може да го направим между другото. Няма да ви да знам. Ами, може да кажете нещо на публиката за предстоящия първи официален матч и да приключваме. Аз бих казал да ни Там. подкрепят. Бих казал да ни подкрепят. Имаше реклам с да. И ние ще се опитаме да ги зарадваме с една хубава победа. Ти си. Аз ли? Да бе, аз си дигам купата в момента. Какво бих им казал? Нека да ни подкрепят, пък ние ще ги радваме всеки един матч. И аз бих искал да им благодаря за досегашната им подкрепа и да продължават се така. Чудесно. Аз благодаря за интереса, който имате към Забавно с Янтра, за това, че много хора ми писаха, много хора ме търсиха да ме питат кога отново ще има епизод. Ще се постараем тази година да бъдат още повече епизодите, с още повече интересни дали въпроси, дали игри. Имам тук 2-3, които супер готини идеи ми дават. Със сигурно ще ги изпълним. Благодаря ви, благодаря, че гледахте и очаквайте трети епизод скоро.